Στα συμβατήρια κατηγορία ποιος ήρθε της ΕΣ. Άγγελ Μάντσο, Σπάρτα Πάζιζη, Βίκτορ Γουαφάρο Κόδοκα, κατηγορία ποιος ήρθε της ΕΣ. Άγγελ Μάντσο, Σπάρτα, Σπάρτα Πάζιζη, Βίκτορ Γουαφάρο Κόδοκα. Ματέ. Финал категория 38, Ивановска Венска Бунджи из Сърбия. Да се готвят категория 34, Чекорато Плевски София Косовик Сърбия. Среща валидна за трето място в категория 34. За следваща среща за Тамия Нов имат готовност категория 60 кг. Мартин Вълчев Габрово и Яни Маджаров и Лиден София. Хване колана, хване колана, закажи, че го пърли, че карай гоче, чули ме?
победител за втори път на Полшо. Две ръце, не цена! Цена как ще го върнеш? Две ръце за втори път! Дезинът в категория 60 кг. Мартин Вълчев Габрово, Лена Маджаров и Лидия София. За следващата среща категория 60 и след Гюрик Борина Пазърчик, Мария Масенов, шампион в Татамирна. Победител Вълчев Габрово. Излизат Мехмед Гюрков на Пазарджик, Мариан Асенов шампион. Победител е шампион в категория 66, Адам Естен Чедаров.